Здравејте! Пријатели мои, искам да направя един многу специјален поздрав за моја брат, шампиона в тешка категорија Георги Костов од град Плевен. Една песничка искам да направя од неговата жена Лалка. Да сте живи и здрави, ти и цялото ви семејство. Зависници има многу по света. Говорете си, аз се уредих, но цена висока платих. Моите хора ме обичат и Георги шампиона ме наричат. Тарикат сам, имам две умни деца и жена ми Лалка като икона. Лалке, шампионке, имаш две срца, жено моја, а душата ти златна е и на всички носиш топлина. Гоше мъжо, живот мой, голям човек си, имаш две срца, а душата ти златна е и на всички носиш светлина. Само за Георги и Лалка специјално. Затова имам си пари, угаждам си. А вие, душмани, не завиждайте, а започнете да живеете. Парите ми изкарвам с труд и пот. Затова имам си пари, угаждам си. А вие, душмани, не завиждайте, а започнете да живеете. Лалке, шампионке, имаш две срца, жено моја, а душата ти златна е и на всички носиш топлина. Гоше мъжо, живот мой, голям човек си, имаш две срца, а душата ти златна е